Здравейте, колеги, MLM предприемачи! Сигурна съм, че много от вас си задават вечния въпрос: откъде да намеря хора? И то не какви да е хора, а такива, които разбират и ценят мрежовия маркетинг. Аз също бях в това положение и търсех ефективни решения. Искам да ви споделя за една невероятна система по рекрутиране в социалните мрежи, а също и на студения пазар, създадена от Олег Опилков. Закупих я с идеята да я тествам основно в Facebook, насочена конкретно към MLM предприемачи, които вече имат опит и не е нужно да ги убеждавам, че това не е финансова пирамида. И трябва да ви кажа, резултатите изключително ме впечатлиха. За последните 5 месеца, откакто я използвам, в моята структура и екип се включиха 12 лично поканени партньори. Най-впечатляващото е, че те доведаха още 25 свои нови партньори. Това означава, че екипът ми и структурата ми нараснаха с почти 40 нови членове за 5 месеца. Уникално, нали? Разбира се, с толкова много нови хора, работата и комуникацията са важни. Но най-ценното е, че това са хора, които вече са мрежовици, имат опит и разбират индустрията. Привличането на професионалисти и опитни лидери в екипа ти променя всичко. Растежът на мрежата ти върви с напълно друга, много по-бърза скорост. Изключително съм доволна и благодарна на Олег Опилков, създателят на тази система. Тя наистина работи и дава впечатляващи резултати. Горещо я препоръчвам на всеки MLM лидер, който обича, уважава и е избрал да се развива в тази индустрия. За мен лично MLM е една от най-добрите школи на живота. Благодаря ти, Олег, и успех на всички!